Здравейте на всички! Намирам се в село Неофит Рилски, община Ветрино. Какво му е специалното на това място? Ами вижте, сега ще ви покажа някои неща. Това е едно място, което го готвим за новата столица на България, която няма да се развива, както се развива София. И тя може да се остане административна. Но тук ще е мястото, където хората, които искат да се развиват, ще намерят пристан. И какво правим в момента? Ето, нашите майстори правят административната сграда, която трябва да е готова до 3 месеца. Правиш сега в момента парапета, нали? Да, това са детайли за парапета. Който трябва да бъде красив много. Ще спира дъха. Защо правим всичко да е красиво? Защото хората трябва да се вдъхновяват и да правят всеки ден красиви неща, а не да правят неща, колкото да се отметни времето. Района тук е района на най-многото български столици. Тук са Плиска и Преслав. Защо са сменяли столицата в един момент? Защото старите столици, това, което се случва, те стават пълни с корупция, с предатели и с хора, които не мислят добре за бъдещето. И за това столицата се сменя, изчиства се наново и по този начин тръгваме в правилния път. Ето показвам ви само за парапета. Тук ще стане убийствено красиво. И тук дори партия Величи започва. Правим място, в което няма да има камери, подслушвателни устройства. Ще може да правим нормално срещи и всеки един човек, който иска бъдещето на България да се промени и да работи заедно с нас. Тук правим новия управленски елит. Ще идва без да го е страх, че ще има компромати. Няма Пеевски, Борисов, Прокопиев да го снимат по хотели, по срещи и после да казват кой е пил мазни турски кафета с тях и други неща. А това, което ще правим тук, е да създаваме и творим. Само да направя една вметка. След като видяха работа на майстор Петър, едни французи казаха: има ли още хора, които да правят тези неща? Има. Те са в България. Село Неофит Рилски, община Ветрино. Новата столица на България. Помнете, наблюдавайте.